Създаването и укрепването на организации и групи на производители на земеделски продукти е едно от основните направления на общата селскостопанска политика на Европейския съюз. Плюсовете от сдружаването са много, а едно от тях е повишаването на конкурентоспособността на вътрешния и международните пазари. Сега ще ви срещнем с една организация на производителите на плодове и зеленчуци. Според мен оказва винаги влияние обединяването на земеделски производители, защото сам човек не се бори в трудна ситуация, а взаимно постигат доста добри резултати. Отделно, по време на пандемията храната не е спирала да се произвежда и се консумира. Все пак всички трябва да ядат минимум един път на ден. Така че с общи усилия и хранителните вериги, към които се доставя нашата продукция, за търговците, преработвателите, работим заедно и не сме прекъсвали връзка и контакт. Тъй, че нашите земеделци в това отношение отново имат положителна насока, облаги, както се казва, за взаимната работа. Нашите производители са непрекъснато заети с производство, с необходими инвестиции. Константина Семерджиева разказа какво произвежда и пласира тяхната организация. Нашата продукция основно са ябълки, грозди десертно, сини сливи, оранжерийни краставици. Това са ни основните големи продукти. Малко череши имаме, праскови и нектарини. Не сме имали проблем с реализацията на продукцията, която да окаже съществено значение. Съответно имаме и давана продукция за училищен плод, което е много радостно, че нашите деца ядат нашите продукти, които сме ги произвели с голям труд, професионализъм и старание. Така че в това отношение търговията си е съвсем в реда на нещата и нормалното. По отношение на цените, маркетинг менеджерът сподели, че при работата с големите търговски вериги е въпрос на договорка на качество. Всяка верига си има изисквания за пакетаж на различни разфасовки, дали може да е подредена ябълката, дали може да е в мрежички, дали може да е насипна в каса. Така че цените се формират на база вида опаковка, вида качество на продукта. Например, една ябълка може да има 9 качества с различни калибри, тъй че е много относително, не може в конкретика да бъде посочено. Ябълката е твърдо 60 стотинки или ябълката твърдо 1,20 лв. Всичко зависи от преговорите между двете страни. Какъв е бюджетът за настоящата 2021 година на организацията и в какво ще бъдат вложени средствата? Тази година, 2021 година, за нашата организация бюджетът ни ще бъде около 500 000 лева, от които 50% е субсидията. Горе-долу излиза, ще бъдат разходвани за закупуване на земеделска техника и отново амбалаж за съхранение, транспортиране и прибиране на продукцията, тип бокс палети. Земеделска техника ще е с екологична насоченост. Имаме изискване да изпълняваме по оперативните програми и екологични мерки, като опазване на компонентите на околната среда, намаляване на употребяването на конвенционални торови пестициди, използването на биомасла за техниката, за хидравлични масла за техниката. Гледаме да сме хем да спазваме изискванията, хем да като купуваме неща да са абсолютно употреба на земеделците. От тази организация на производители на плодове и зеленчуци за момента не смятат да преминават към преработка, опаковка и готова продукция, т.е. затваряне на цикъла. Причините са, че самите производители са доволни от цената, на която си изкупуват техните продукти, както и това, че все още нямат голяма продукция за преработване.